Набарахме прасето. Тук отдолу са прасетата. Малко тренировки. Вижда се. Тъпките прясно ще са били тук. Малко тренировка. Дай. Дай. Кучна. Зараз. Такъв почти не. Хайде. Дай. Къде са, бе? Къде са? Дай ги. Дай ги. Драките, дай. Къде са, бе? Дай. Тук ли са? Хайде. Това е голямото. Дай. Къде е, бе? Къде е? Дай го. Дай го, къде е, бе? Хайде, моето момче, дай. Дай го. Ето тук с... Добре. Дай ги. Дай. Хайде, бе. Хайде, бе, къде, бе? Хайде, бе, къде? Дай да го видим, дай го. Хайде. Дай, къде е легнал този глиган? Дай да го видим. Хайде. Дай го. Хайде, моето момче. Хайде, къде е легнал, бе? Къде е легнал? Дай го. Дай го. Дай го, хайде. Дай го, бе. Дай да го видим къде е, бе. Хайде, моето момче. Хайде. Хайде да видим къде е тук, бе. Дай го. Хайде. Хайде да видим къде е, бе. Дай да го видим къде е легнал, бе. Търси го. Хайде. Дай. Хайде. Дай. Хайде. Дай. Дай го, къде е, бе? Дай го, къде е, бе?
Daigu, dabar vedem karėvę. Vedem karėvę to šibanek. Dabar vedem. Haide, nevală testra. Haide. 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 Daigu. Daigu karėvė. Daigu vardu, daigu. Haide. Karė učišau, karė. Daigu, tarsigu. Ima se dosta prosenca tuka. Hajde, dajgi karesa. Hajde, daj. Hajde, karesa prasetata, karesa. Hajde, da vidim, hajde. Va da vidim karesa, hajde. Tarsi gi. Da, točno така, точно. Давай. Hajde. Давай да видим кареса, бе. Давай да видим кареса, бе. Давай. Хайде. Видиш ли? Прав сме се обикаляли тук. Хайде. Хайде. Haydi, давай. Тук надолу са бегали. Haydi. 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 Haydi, давай, търси. Сега ми се офлянква. Тук. Дай. Давай, търси. Съм оттатъка. Нали оттатъка или някъде тук по-долу. Давай, търси го. Търси. Бах, нормално. Супер.